Малко. Тръгват те дените вътре на шпитка. Айде, давай, тръгвайте ви. Айде, старт! Айде, баба, вземи битката, баба, айде. Вземи я. Добре. Айде, баба, фани я. Фани я си, фани битката. Фани. Айде, дай ги на мам. Тя поиска да си. Айде, врижи. Айде, кадра си. Не, пусни. Айде. Айде по питка. Айде, баба, айде. Опа. Айде, ма ни камъчетата ли ще взимаш, айде. Айде. О! Отново!